съм гледал италиански, имам 12 години. Футболът почнах да усакам от 4 годишна възраст и още ке усакам. Това тупка е моят живот. Имам голямата поддръжка от моите родители, исто така и моят брат, кой е исто така голман и често знаеме заедно да тренираме. Аз играм на позицията среден везен, а от мене зависи играта на моята екипа. Много сакам да давам гол. Моите идоли в футболът са Меси и Роналдини. Меси го сакам, затоа што по неговата игра я стекнах много знаения и со неговите дриблинзи постигнах много успеси. Исто така и от Роналдиньо научих много финти и дриблинзи, кои сунев и не сдавам много голов. Футболът мене ми спомнава, затоа максимумът го давам на тебе. Това е футболът. Мой омилен клуб е Барселона, затоа што игра мојот омилен играч. Исто така, јас сакам таму да заиграм когато е подосна. Јас сум Габриел Талиевски, играм на средината на теренот и моментално сум во футболската школа Тони. Затоа што сакам футболот, виднина, сакам да постигнувам добри резултати. Имам голема желба и да го надоградам мојот талент, да го облечам дресот на македонската футболска репрезентација. Сакајте, гледајте футбол.